Да ви честит. Новия катай да е пълен с деца. Много от вас тук да се открият пътя и бъдещето към живота да предлагаме. Да имате много приятни години и наистина въпроси, които имате тук с помощта на колегите да намерите отговор. Само хубави неща да се случват, вода да е върви. Заповядайте. Усмихнат ден, весели мартински празници. Така. Благодарим ви. Сега може да се седнете от вечера. Госпожо Георгиева, с какво този проект ще бъде от полза на нас, учениците? Както разбрахте днес, в Средно училище Пейо Яворов открихме клуб Кариера. Клубът е създаден по проект Система за кариерно ориентиране в училищното образование. Педагогически екип в нашето училище работи по този проект от месец октомври. Краят на проекта е ноември 2017 година. Всъщност програмата е за апробиране на програмата за кариерно ориентиране и нашите дейности са насочени точно в тази посока. Дейностите се реализират тук в клуб Кариера. Учениците, които са обхванати през тази учебна година по проекта, са 12 пилотни паралелки, ученици от 1 до 12 клас. Благодаря ви. Ние сме едно от 42-те училища в цялата страна, които работим по проекта Система за кариерно ориентиране в училищното образование. Наши гости днес са госпожа Соня Найденова, координатор на проекта в Министерството на образованието и науката. Моят въпрос е към госпожа Соня Найденова, ръководител на този проект, и той е: какво представлява кариерата? Явно, че моят избор не е бил света на изкуството и на актьорското майсторство, но искрено ви поздравявам за това, което днес показахте. Много благодаря на учениците, които участваха в този урок, и желая много успех на училищната телевизия, която откривате. Това всъщност е една форма на кариерно ориентиране. Човек да започне да твори и да прави, да работи в областта, която му харесва, да трупа опит, и по този път той ще разбере дали това е неговия добър и верен избор. Така че професията и избора на професия е вид дейност, в която нещо създаваме, която отговаря на нашите интереси, е полезна както за нас, така и за обществото ни. И за това човек в живота се прави много избори. Един от тези избори е избора на професия. Той е изключително важен, защото от това какво работим, работата ни определя социалния кръг, работата определя приятелите ни, работата определя доходите ни, работата, която изпълняваме, определя нашето място в обществото и ни прави щастливи, удовлетворени или обратно. Ако трябва да работим цял живот нещо, за което ние нямаме способностите, нещо, с което ние не се справяме добре, ние просто оставаме едни затворени, мрачни, неудовлетворени хора. Затова, деца, избора на професия е не само личен. Той е преди всичко личен, но не само личен проблем, той е и обществен проблем. И когато човек намери верния избор, той е полезен за себе си, той е полезен за семейството си и е полезен за обществото като цяло. И затова бих искала да ви кажа, че ние се радваме много, че имаме възможност чрез този проект да открием такива клубови кариера. За сега само в 42 училища в цялата страна, и вашето училище и вие сте едни от децата, които имат тази възможност да идват и да получават отговори на въпросите, които поставят пред тях. Ще се радваме, ако след години, така както ученици търсят лекарския кабинет, когато имат нужда от консултация и подкрепа, по същия начин да знаят, когато нещо се промени, когато имат някакви въпроси, които ги вълнуват, да знаят, че има едно място, където те могат да дойдат и да потърсят отговор. Разбира се, в този процес е много важно да участват и родителите. Много често между ученици и родители има конфликти. Много често ние, родителите, проектираме това, което не сме постигнали или за което ние сме мечтали, го проектираме върху нашите деца. Понякога това може да се окаже добро, но понякога не за децата.
Така че дори когато вие искате едно, мама и тати предлагат нещо друго, елате заедно с тях, срещнете се с колежката педагогически съветник в училището, с вашите учители, с колегите от кариерния център, за да вземете заедно доброто решение за вас, но винаги слушайте сърцето си. Винаги чувствайте, избирайте това, което мислите, че на вас ви харесва най-много. Аз искам да попитам госпожа Михалева, какво е за вас успехът и какви качества трябва да притежаваме ние учениците, за да успеем в живота? Много висока трудност въпроса. Ами успехът това е да реализираш мечтата си, това, което постигнеш, да като става удоволствие за тебе и за всички край тебе. Успехът е, когато се обърнеш назад в годините, да погледнеш и да видиш колко много неща си сътворил и то все хубави за обществото. За вас успехът това е, че сте си избрали хубавото училище. Успехът е, че сте си избрали следващото училище. Успехът са вашите резултати в училище, вашите приятелски отношения. Всичко това е първа стъпка към един следващ успех. И аз се радвам в днешния ден и час, че съм тук при вас. Радвам се, че на първа пролет, която идва с баба Марта, вие откривате кабинета по кариера. Радвам се на този прекрасен урок, който днеска наблюдавахме и ще се надявам след 4-5 години да се похвалите, че сте завършили това хубаво училище, което вече сте се харесали и да кажете коя ще бъде следващата ваша стъпка в живота. Успех желая на всички, успех на центъра, успех на вас учениците и един прекрасен ден днеска. Баба Марта, живи, здрави, само хубави усмивки да има. Госпожо Павлова, как възникна идеята за създаването на училищна телевизия? Доколкото знам, това е ваша идея. Това е една моя идея от няколко години. Сега се радвам, че имаме възможност да я осъществим с колегите и учениците от Средно училище Пейо Яворов. Тук всеки ден се случват интересни неща. Благодаря.